на днешната лекция ще разгледаме приложение на принцип на Белман към задача за определяне на оптимално разпределение на капиталовложения. Като първо ще се спрем на сходството между задача за определяне на оптимално разпределение на капиталовложения и задача за раницата, тъй като те са малко сходни задачи. И двете задачи са първолинейни задачи, т.е. целевата функция и ограниченията са линейни. Също така са целочислени задачи, и в които се търси обикновено максимална стойност на целевата функция. Като методите за решаването им могат да бъдат както линейни, тъй като са линейни задачи, могат да се ползват метод, примерно на отсичащите равнини, или метод на разклоняване, отсичане и други методи. Също така могат да се ползват и динамични методи, като ние в тази лекция ще наблегнем на алгоритъм на Белман. Като за начало, тъй като на вас ви е много позната задачата за раницата, първо ще разгледаме задача за раницата, за да минем към следващата задача, която е за оптимално разпределение на капиталовложения. Като за задачата, постановката на задачата, ще има нужда да си припомним някои неща за задача на раницата. Постановка на предмети от N на брой типа, от които се съставя общ товар. Предметът от житие тип има тегло VG и полезност CG. Необходимо е да се определи товар с максимална обща полезност, чието тегло не надхвърля зададена стойност W. Тоест, това е общото максимално тегло на раницата, като тук са дадени в табличка, съответно предмет, означени с от P1 до PN и с съответните единични тегла и единични цени, като максималното общо тегло на раницата е дадено с W. По колко на брой предмета от всеки вид да се натоварят в раницата, така че общата им полезност да е максимална. Това е самата постановка на задачата. А самия математически модел на задачата изглежда по този начин. Нека HG е броят на предметите от вид PG, които могат да се натоварят в раницата. Тъй като в задачата се търси общата полезност, то реално единичната цена или единичната полезност на всеки един от предметите тук в табличката са зададени с сет. Тоест сумата на цената или на полезността по броя на предметите, сумата от тези елементи всъщност дава и общата полезност, която ще е натварена в раницата от предметите, които са. На тази функция търсим максимум. Но тъй като можем да напълним раницата до определено тегло или до определен обем, който е в случая V, както е дадено в табличката, то тогава сумата, съответно на теглото, по броя на предметите, сумата от всеки един такъв елемент трябва да... Като тук, хикшата, тъй като са брой предмети, които търсим, те трябва да бъдат задължително цели числа. За целта, решението на задачата с алгоритъм на Белман става последния начин. Дефинираме всички елементи от алгоритъма, като определяме етапите на решенията, тъй като при алгоритъм на Белман разделяхме задачата, т.е. декомпозирахме задачата на подзадачи и я решавахме на етапи, т.е. определяме етапите EG на разглежданата задача при товарене в раницата на предмет от PG. Т.е. на всеки етап решаваме една такава подзадача. Като на първия етап разглеждаме товарянето на предмет от вид P1. На втория етап P2 товарене на предмет от вид P1 и P2, т.е. добавяме и втория предмет. И така нататък, докато на последния етап разглеждаме товарянето на предмет от P1, P2 до елемент. Като съответно, ако дефинираме YG
да са сумарните тегла на етап EG, където в случая G е от 1 до N, тъй като е броя на етапите. YG обаче е от 0 до W, т.е. се разглежда от 0, 1, 2, 3 до пълното тегло на раницата. Въвеждаме функция на Белман EG, която общата максимална полезност на етап EG. Съответно, за целта използваме рекурентни формули, като за пълнота въвеждаме етап E0 с тегло Y0 и съответна функция на Белман F0, където F0 от Y0 е тъждествено равно на 0. А за останалите етапи от E1 до EN, съответно използваме рекурентна формула или рекурсия, която е от вида FG от YG да е максималната стойност при HG от 0 до цялата част на YG върху VG. Съответно, като при всяка една стойност на HG заместим по формулата CG HG плюс FG минус 1 YG минус VG по HG. Където в случая YG са от 0 до W, т.е. до пълния обем на раницата, а с G сме означили броя на етапите, по които работим. Т.е. когато примерно имам E, то сме на втория етап в случая при E2. Като за последния етап не е необходимо за всички да разпишем на последната W, тъй като по-нататък няма да ни трябват в задачата. Като на последното намерим вече последната функция, която е fn от W, тя всъщност ни дава и решението на изходната задача или максималната стойност на функцията. Но за да можем да опишем цялото решение, е необходимо да използваме обратния ход от принципа на Белман. И смятам да ви дам някои примерчи по този алгоритъм, да решим някоя задача за раницата, за да можем да си ги припомним. Ето едно такова примерче. Чуваме ли се? Чуваме ви. Окей, ако има просто да ми сигнализирате по някакъв начин, това ми е молбата. Ето и примерче. Да се реши задача за раницата, като в случая е дадена във вид на табличка. Имаме предмети P1, P2 и P3. Съответно, единичните тегла, които са означени като максималното тегло на раницата в случая е зададено V е равно на 5. Тоест, колко на брой от всеки един от продуктите можем да натоварим. Като целта започваме по етапи да решаваме задачите. Като за начало взимаме етап е нулево, който е нулев етап и в случая F0 от 0 е тъждествено равно на 0. На следващия етап е 1, разглеждаме само от там, които са продукта е 1. Или полезността в случая е 0. На първия етап, ако теглото на раницата е единица, то ние можем да натоварим, тъй като първия продукт е с тегло единица, можем да натоварим в раницата с тегло единица само един продукт, който е на цена или на полезност
3. Тоест, тук имаме една бройка от този продукт, която е на снос 3. Тоест, стойността на функцията дава полезността в този случай, която в случая е 3. Ако обаче на този първи се побира до тегло 2, то ние можем да натоварим от същия продукт, който е с тегло 1, две бройки на цена, която е 3. Тоест имаме 2 по 3, което е 6. Тоест в този случай полезността или цената става 6. На следващия момент. Значи, ако раницата има тегло 3, нашия продукт, тъй като тук разглеждаме първия, в случая има тегло 1, то ние можем при положение, че раницата е с тегло 3, можем да натоварим 3 продукта с такова тегло, които са на единична цена 3. Тоест имаме 3 по 3 и стойността на функцията на Белман в случая за полезността в този случай е 9. Ако раницата е с тегло 4, то можем съответно да натоварим 4 продукта с такова тегло, което в случая е 1, на единична цена 3. Тогава полезността от тях ще бъде 4 по 3, което е 12. И последно, когато раницата е с тегло 5, тъй като тук в табличката е зададено максималното тегло да е 5. Така че можем да натоварим в такъв случай 5 на брой продукта с единично тегло 1, на единична цена или единична полезност 3 в случай. Функцията, точната полезност при това тегло в функцията остава 15. На следващия трябва да разгледаме освен първи и втори. Като за целта първо, когато е 0, то е ясно, че е 0. Ако теглото на раницата е 0, то не можем да натоварим нито един от тия продукти с тия тегла, които са ни в таблица. Но когато, примерно на втория, теглото на раницата е 1, тогава вече можем да ползваме самата формулка, която, т.е. рекурентната формула за функцията на Белман. В случая търсим максимума, когато х2 е 0. Т.е. на този момент гледаме теглото от табличката, където е на втория продукт. В случая теглото на втория продукт е 2. Така, ако раницата е с тегло 1, то ние от втория продукт не можем да натоварим нито един. Т.е. в такъв случай х2 не е 0. И ползваме формулата, която е C2 по х2 плюс F1 от 1 минус V2 по х2. Като заместим по формулата, тъй като в случая х2 не е 0, а стойността на C2 от табличката ни е 7, а V2 ни е 2 и заместим по формулата, т.е. от табличката стойности, които са за втория продукт. Си ги заместим по формулката, то получаваме максимум при х2 равно на 0, което е 7 плюс 0 плюс f1 от 1. Като за целта 7 по 0 е ясно, че е 0. А f1 от 1 се връщаме на следващия етап, където сме разгледали само продукта p1. В случая f1 от 1 го заместваме с неговата стойност, което в случая е 3. Тогава в този случай получихме 0 плюс 3, което е в случая само 3. Тоест, ако раницата има тегло 1, то ние не можем да натоварим нищо от втория продукт, тъй като теглото му е 2, но можем да натоварим само от първия продукт и то една брой. Ако F2 от 2, т.е. общото тегло на раницата е 2, то тогава ние можем да натоварим от втория продукт или нищо, или най-много един продукт с това тегло, тъй като тук теглото е 2. В такъв случай
Това характеризира колко на брой продукти можем да натоварим евентуално в рането. Тъй като функцията изразяваше максималната полезност, то в единия случай по тая формула заместваме, когато х2 е 0. Ето, в този случай. Ето го. В другия случай заместваме, когато х1 е единица. По същата формула. Сега, съответно, тук пак взимаме стойностите за c2 и v2, които бяха съответно за c2 ни е 7, а за v2 ни е 2 от табличка. Като ги заместим и пресметнем, то получаваме съответно, че тук е 7 по 0 плюс f1 от 2. Като f1 от 2 се връщаме на предходния етап, където вече е пресметнато и стойността на функцията е 6, за да можем да си го заместим. В другия случай, където е заместено с единица, получаваме съответно 7 по 1 плюс f1 от 0. Като f1 от 0 си го взимаме пак от предходния етап, където вече е пресметнато, което е 0. Като заместим, получаваме 0 плюс 6 или 7 плюс 0. В случая трябва да изберем максималното, в случая е 7. Така, тая функция пак е проследяваме до пълното тегло на раницата, като тук сме започнали с 0, 1, 2 и продължаваме 3. Тоест, ако теглото на раницата е 3, то тогава от втория продукт, който беше с тегло 2, съответно можем да натоварим или да не го натоварим, или да натоварим най-много един продукт. В такъв случай, пак по формулката, която е, т.е. максимум, когато товарим или 0, или един брой от този продукт, разписваме формулката. По формулата. Съответно имаме C2 по 0 в нуличка, плюс F1 съответно от 3, което тук на минус V2. В другия случай ползваме един брой от този продукт, втория. И пак по формулката C2 по 1 плюс F1 по от 3, което в случай е теглото на раницата в този случай, минус V2 по 1. Като се заместим по формулката, съответно получаваме 0 плюс F1 от 3, което в случай F1 от 3 си го взимаме от предходния етап, който беше само за P1 и в такъв случай функцията беше равна на 9 и си я заместваме. Тоест получаваме 0 плюс 9. В другия случай имаме 7 плюс F1 от 1. Връщаме се на предходния етап. F1 от 1 беше съответно равно на 3. И си го местваме. Тогава в този случай по-голямото от двете, тъй като функцията е за максимум, е 10. Продължаваме нататък. Ако теглото на раницата е 4, то тогава ние от втория продукт, който е с тегло 2, можем да сложим или да не сложим продукт, т.е. 0, или да сложим един брой от този продукт втория, или да сложим най-много два продукта с това тегло, което образува най-много 4, което е теглото в този случай на раницата. В такъв случай ги отбелязваме. Съответно, х2 не са бройките или 0, или 1, или 2. И по формулата проверяваме съответно за всяко едно, къде ни се е получил точно максимум. В случая, когато х2 е 0, т.е. 0 бройки от втория продукт, си го заместваме пак в формулата. C2 по 0 плюс 1, в случая тук е 4, тъй като това е общо тегло в този случай на раните, минус V2 по 0, съответно за един брой, който е за един брой от втория продукт,
По същата формулка имаме C2 по 1 плюс F1, съответно 4, което е в случая теглото на раницата, минус V2 по 1. И съответно, когато са два броя от втория продукт, пак по същата формулка имаме C2 минус 2 плюс F1 от 4, което в случая теглото на раницата, минус V2 по 2. Като заместим, съответно получаваме 0 плюс F1 от 4 или 7 плюс F1 от 2 или 14 плюс F1 от 0. Тук е момента, когато трябва F1 от 4, F1 от 2 и F1 от 0 да си ги заместим от предходния етап, тъй като там ги има пресметнати. Като в случай F1 от 4, ето го F1 от 4, в случая е 12. Така че тук си го заместваме F1 от 4 с 12 съответно. F1 от 2 от предходния етап. F1 от 2, в случая сме го получили 6, заместваме си го с 6. И съответно F1 от 0, което от предходния етап беше 0, също е заместено. Така че получихме максималната стойност на 0 плюс 12 или 7 плюс 6 или 14 плюс 0. В случая това е 14 или стойността на F2 от 4 при тегло, ако раницата побира до 4, то максималната полезност ще бъде в случая 14. И то е при положение, ако се сложат или се натоварят в раницата. Продължаваме нататък. Ако теглото на раницата е до 5, а то е вече максималното тегло, което е зададено в табличката. Тоест тя може максимално да натовари до 5. И разписваме последния начин. Тъй като ако теглото е 5, то от втория продукт в случая с тегло 2 можем да натоварим или 0 броя, или 1 брой, или максимум 2 броя с това тегло от втория продукт. В такъв случай тук функцията е записваме при 0, при 1 брой и при 2 броя на продукт. Като разпишем по формулката при 0, имаме C2 по 0 плюс F1 от 5, като в случая 5 е теглото при тази функция на раницата, минус V2 по 0. Съответно, по същия начин разписваме, когато имаме 1 брой от този продукт, т.е. имаме C2 по 1 плюс F1 от 5, което в случая е теглото на раницата, минус V2 по 1. И съответно при 2 броя от този втори продукт, когато тук е C2 по 2 плюс F1 от 5 минус V2 по 2. Като заместим, тъй като 7, а теглото беше 2 от табличката за втория продукт, ето ги, като заместим по формулата, получаваме съответно 0 плюс F1 от 5, или 7 плюс F1 от 3, или 14 плюс F1 от 1. Като и тук се връщаме на предходния етап, за да можем да заместим функциите, които са F1 от 5, F1 от 3 и F1 от 1. Като е F1 от 5 от предходния етап, е било равно на съответно на 15. И тук сме си го заместили с 15. В случая, когато имаме F1 от предходния етап, имаме F1 от 3, което е 9 и е заместено. Ето го заместено. И в другия случай, когато имаме F1 от 1, от предходния етап имаме съответно F1 от 1, което е 3. И сме го заместили съответно. Ето тук в равенството. В такъв случай трябва да видим къде е максимума измежду числата 15, 16 и 17, в случая 17. Тоест, ако раницата може да натовари до 5 с това тегло,
то максималната полезност в такъв случай ще е 17. И то, ако сложим в раницата два броя от втория продукт. И до тук приключихме с втория етап, тъй като раницата най-много може да натовари до 5. Сега, тъй като третия етап е да, трябва да включим и последния предмет, който е, не е необходимо да разписваме пак всички, а е необходимо да разпишем само когато раницата товари до 5. Тоест, приев 3 е необходимо, тъй като е последен етап, да разпишем до 5. И тук от табличката вече трябва да погледнем колко на брой от третия предмет можем да натоварим в раницата. Третия предмет имаше тегло. Ето, третия предмет има тегло 3. Раницата може да натовари в случая, казахме, до 5. В такъв случай, ние от този трети продукт с това тегло, което е 3, можем да сложим или 0, или най-много един елемент, т.е. един предмет. В такъв случай по формулата можем да разпишем, когато хикс не е или 0, или 1. При 0, съответно формулката е C3 по 0 плюс F2 от 5, което в случай е теглото на раницата, минус V3 по 0. Когато е при един брой, съответно разписваме C3 по 1 плюс F2 от 5, което е в случай до това тегло на раницата, минус V3 от 1, където в случая C3 и V3 си ги взимаме от табличката за, съответно за P3, т.е. за третия предмет. Ето ги. Като в случая V3 ни е 3, а C3 ни е 10. Като си ги заместим, ето ги заместени, то получаваме съответно 10 по 0 плюс F2 от 5 минус 3 по 0, когато е при 0 броя от третия продукт, а когато е при един брой имаме 10 по 1 плюс F от 5 минус 3 по 0. В такъв случай получаваме 0 плюс F2 от 5 или 10 плюс F2 от 2. Сега, функциите F2 от 5 съответно ги взимаме от предходния етап, тъй като вече сме ги сметнали. F2 от 5, която преди малко сметнахме, тази функция има максималната стойност на тая функция 17 за метър. А също сме го сметнали. Извинявайте. F2 от 2 също сме го сметнали от предходния етап и в случая стойността на тая функция е 7, т.е. си го заместваме по същия начин. И търсим максималното измежду в случая 0 плюс 17 или 10 плюс 7. В случая те са равни, т.е. стойността на третия етап при F3 от 5, т.е. максималната полезност на третия етап, когато са разгледани вече и трите продукта, при тегло на раницата, което е до 5, максималната полезност в случая е 17. Като в случая можем да се изберем дали да натоварим от предмет, който е P3, т.е. от третия предмет или 0, или един брой. Така, и тъй като това е последен етап, то тогава съответно F3 от 5 дава максималната обща полезност, които са съответно от 3 продукт, последния етап. Сега обаче, за да опишем точно колко на брой от всеки
функцията ще е 17. Сега, ако искаме да се направим съответно проверка, 0 до 12 ние няма да можем да натоварим нито един продукт с тегло 13. В такъв случай всички функции, които са F1 от 0 до F1 от 12, ще бъдат със стойност 0. Когато започнем обаче теглото на раницата да стане 13, то поне един продукт можем да натоварим от първия. Един брой от първия предмет. И това е така, докато стигне до 25. В такъв случай стойността на функцията ще бъде 19, тъй като имаме един брой на единична цена, която е 19. И то това е всъщност какво е едно по 13, тъй като максимално стойността в този случай или теглото на раницата може да е 25. При 26 обаче вече можем да натоварим два броя от този продукт с тегло 13, тъй като 2 по 13 е 26. И така, докато обема или теглото на раницата стане 38. Т.е. можем да натоварим два продукта на цена 19. Тогава стойността или полезността в този случай на тия функции е 38. При 39 вече можем да натоварим поне 3 продукта с тегло 13. В такъв случай F1 от 39 до F1 от 51 можем да натоварим 3 продукта 15. Тогава в този случай полезнички тия функции 57. Вече при 52 можем да натоварим още един предмет с това тегло. В такъв случай F1 от 52 до F1 от 64 всъщност ще ни е 4 продукта на цена 19. Или тогава полезността на всички тия функции 76. На следващо да стане 65, вече можем да натоварим още един продукт, т.е. се увеличават. В такъв случай от F1.65 до F1.77 са 5 на брой продукта, които са с полезност или цена 19. И в случая тогава полезността ще е 95. При 78, съответно, можем да натоварим и още един продукт. И така от F1.78 до 90 стават 6 по 19, което е е 91, т.е. можем да натоварим и още един продукт, т.е. броя на продуктите става 7. В такъв случай F1 от 91 до F1 от 100, тъй като тук първоначално е даден максималното тегло на раницата, което е 100, в случая можем да натоварим 7 по 19 или полезността на тия последните функции от F1 от 91 до 100 е 133. Сега, на втория. Ами, да прекъсна стрима и да го пусна наново. Окей. Вижда ли се? Появи ли се? Не, при мен няма. Няма. Само да погледна.
Вижда ли се? Не, явно не може да зареди. Появи ли се стрим? Да. Значи явно временно. Така. Може да продължим, предполагам, съчуваме и виждате приложението. Така. Тук от първия етап реално разгледахме функцията, която е свързана, т.е. разглеждаме само първия продукт, който е от табличката и съответно ги описахме до пълното тегло на раницата. При втория етап, тъй като в случая са само два продукта, не е необходимо да разглеждаме всички функции, а е необходимо да разглеждаме кое само F2 допълния обем на раницата или допълното тегло, което е 100. В такъв случай имаме F2 от 100, но тъй като втория продукт, втория продукт е с тегло 19, то в случая в това тегло общо 100, могат най-много да се вместят 5 на брой от втория продукт, който е с тегло 19. Тоест, тук трябва да разпишем формулката евентуално за или 0 броя, или 1, или 2, или 3, или 4, или най-много 5 броя от втория продукт. Като разписваме съответно за всеки един по формулата. Съответно с 0 броя от втория продукт, където е C2 плюс F1, съответно 100 ни е теглото на раницата, което е зададено, минус V2 по 0. При един брой имаме C2 по 1 плюс F1 от 100 минус V2 по 1. При два броя от този продукт по формулата имаме C2 по 2 плюс F1 от 100 минус V2 по 2. И така нататък, докато допишем и до 5 броя по формулата. Съответно, като заместим C2 и V2 с тяхните равни, т.е. единичната цена и единичното тегло на втория продукт, които са зададени в табличката, в случая V2 е 19, C2 си го заместваме с 23. Като си ги заместим, съответно, ето тук, при всички тези изразени от 0 до 5 броя от втория продукт, то получаваме съответно 0 плюс F1 от 100, 23 плюс F1 от 81, 46 плюс F1 от 62 и така нататък. Сега, реално, тия стойности, които са за F1 от 100, ги взимаме от предходния етап, като F1 от 100 на предходен етап сме ги получили. Полезността в този случай е 133 и си ги заместваме съответно с 133. F1 от 81 от предходния етап сме го получили, че е 114 и сме си го заместили на съответното място. F1 от 62 от предходния етап сме си го получили ето тук. Тоест, стойността е 76. Съответно,
F1 от 43 сме го получили от предходния етап, което е 57. И сме си го заместили. F1 от 24 от предходния етап сме го получили 19. И F1 от 5 от предходния етап, като го заместим, сме го получили, че е 0. Като ги заместим и пресметнем, получаваме, че максималното е 137, което се е получило при един брой от втория продукт. В такъв случай можем да запишем, че F2 максимум, F2 от 100 всъщност е F максимум, или максималната обща полезност е 137. А за да опишем пак табличката, пак правим обратния ход. Тоест, от 137, където е един брой от втория продукт и сме ги записали в табличката, ние това сме го получили, реално един брой от втория сме го получили от 23 плюс F1 от 81. Връщаме се на първия етап, където ни е F1 от 81. F1 от 81 го имаме ето. А той се е получил, като сме взимали 6 броя от първия продукт. Така че попълваме табличката с 6 броя от първия продукт. Тоест, самото решение на задачата в такъв случай ще бъде следното. Ще имаме максимална обща полезност 137, ако в раницата натоварим 6 броя от първи и 1 брой от втория продукт. Сега, за да си направим проверка, просто се взимаме от дадената в началото табличка стойности, които са V1, C1, V2 и C2, за да можем да си направим проверката. Т.е. в случая единичните тегла и цени бяха за P1 е 13, за P2 е 19, а цените съответно 19 и 23. По същия начин можем да се направим за теглото. Имаме 6 броя от първия предмет с единично тегло 13, т.е. 6 по 13, плюс 1 брой от втория продукт, с тегло 19. Общото тегло, което е 97, не трябва да надвишава теглото, което е зададено за раницата. По същия начин е за цената. Имаме 6 броя от първия продукт на цена единична 19, т.е. 6 по 11, плюс 1 брой от втория продукт на единична цена 23. В такъв случай 6 по 19 плюс 1 по 23, което е 137, трябва да дава точно максималната стойност на функцията. До тук въпроси има ли? Някакви въпроси чуваме ли се? Има ли въпроси? Май няма. Виждате всичко, чувате, можем да продължим, предполагам. Окей. Да. Добре. Така че сега ще минем на другата задача, която е много сходна с тази задача. Като при нея има някаква малка особеност, но се решава по същия принцип. Така че ще разгледаме задача за определяне на оптимално разпределение на капиталовложения, като самата постановка на задачата е следната. Една голяма компания има N на брой предприятия, между които трябва да се разпределят общо C мерни парични единици инвестиции. Предприятията са задали свои бизнес планове, които са представени в табличка.
като съответно имаме представени бизнес плановете на съответните предприятия. Предприятията са N на брой, съответно имат някаква инвестиция по някакъв бизнес план, като например инвестицията C и G, т.е. C1-2, например, е инвестиция на предприятие P2 по бизнес план K1. А с R2, в случая R2 от C1-2, е представена печалбата от тази инвестиция, която е C1-2, т.е. печалбата на второто предприятие по първия бизнес план K1 при направената тази инвестиция. Това представлява самата табличка. Да се намери такова разпределение на общи инвестиции между предприятията, така че общата печалба от тях да е максимална и всяко предприятие да може да работи поне повече от един бизнес план. Самия модел на задачата е следния. Ако означим с хикс и жи, т.е. да са болеви променливи единица, ако има направена инвестиция по бизнес план КАИ на предприятие ПЖ и 0, ако няма направена такава инвестиция по бизнес план КАИ на предприятие ПЖ. Т.е. тук работим, за разлика от задачата за раницата, тук работим с болеви променливи. В такъв случай, тъй като търсим общата максимална печалба, която беше означена с RG, то съответно печалбата по хикса в случая, който е 0 единица, сумата от тия печалби ще ни дава целевата функция, на която ние търсим максимум, тъй като задачата е за максимална обща печалба от вложените инвестиции. Ограниченията са следни. Там, че средствата, които общо трябва да се разпределят, са цемерни парични единици инвестиции. Т.е. сумата, която трябва да разпределим, е ограничено количество, което в случая е C. В такъв случай, съответно, всяко едно C, което е в табличката, по всяко съответно хикс, примерно C01 по хикс 01 плюс C02 по хикс 02 и така нататък, трябва да ни надвишава общата сума, която трябва да се разпредели между предприятията. Другото, което е, тъй като в задачата има изискване, всяко предприятие може да работи поне повече от един бизнес план, то в такъв случай сумата на хикс и G за I от 0 до M, т.е. сумата на хикшетата обаче, които са примерно за C1, нали, в колонка от табличката, примерно само за C1, които са хикшетата, сумата само за C2, които са хикшетата, не трябва да надвишава единица. Тоест, по този начин можем да наложим ограничение всяко едно предприятие да не работи по повече от един бизнес план. И съответно хикс-жи да е или 0 или единица, както сме ги задали в началото. Това ни е самия модел на задачата. Сега, тук решението на задачата с алгоритъм на Белман става по подобен начин. Пак дефинираме етапи, като на всеки етап, примерно при едно, се разглеждат инвестиции в предприятие P1. На етап 2 разглеждаме съответно P1 и P2. Като на последния етап разглеждаме, т.е. добавяме и инвестициите на последното предприятие. YG пак са сумарните тегла на съответно на етап EG. И също имаме функция на Белман, която да изразява общата максимална печалба на съответния етап EG. Така, рекурентните формули, които ползваме, са малко по-различни от предходната задача. За
пълнота и тук въвеждаме нулев етап, където F0 от Y0 е тъждествено равно на 0, а за останалите етапи от E1 до EN ползваме съответно формулата, която е FG от YG максимум съответно от направените инвестиции от 0 до YG от RG, CG плюс FG минус 1, YG минус CG. Като за последния етап не е необходимо пак да търсим всички аргументи на функцията, както беше и при задачата за раницата. Като на последния етап просто е необходимо да разпишем Fn от C, което дава и максималната стойност на функцията. И тук е необходимо, за да опишем цялото решение, да направим обратен ход от алгоритъма на Белман. Така, ето и едно примерче, тъй като тук бяха само буквички, теория, нека да го разиграем в примерче. Ето, например, следното. Една високотехнологична компания има три предприятия, между които трябва да се разпределят общо, например, 5 милиона евро инвестиции. Предприятията са представили свои бизнес планове, в които са предложили инвестиции и съответните печалби от тези инвестиции по всеки бизнес план и са представени ето в тази табличка. Съответно, имаме бизнес планове, които са от К0 до К3, съответно имаме три предприятия със съответните цета, които са инвестиции и ерчетата, които отговарят съответно на печалбата при инвестиции. Като за целта, тук е въведен К0-ово, обикновено се ползва за нулев бизнес план. В смисъл такъв, че тъй като имаме ограничение всяко предприятие да не работи от повече от един бизнес план, може да се окаже в даден момент, че е най-удачно на дадено предприятие да не се възложи изобщо такъв, така че тук се въвежда нулев бизнес план с нулеви стоеност. Да се намери такова разпределение на общите инвестиции между предприятията, така че общата печалба от тях да е максимална и всяко предприятие може да работи поне повече от един бизнес план. В такъв случай самото решение и тук на нулеве въвеждаме такъв, където F0 от 0 е тъж на 0. Сега в случая на първият етап разглеждаме инвестициите само в предприятие P1, като табличката предприятие P1 има съответно в двете колонки за C и R, които са за предприятие P1, има стойности по бизнес планове за инвестиции, които са цетата и за печалби от съответните инвестиции. Самата функция не дава каква е печалбата при съответната инвестиция. В случая, при първия етап гледаме от табличката само стойности, които са от табличката за първото предприятие. В случая, ако в първото предприятие се инвестират до 0 милиона евро, ето ги 0 милиона евро, то печалбата, съответната печалба в случая е 0. Така че си я записваме. Ако обаче инвестираме 1 милион евро в първото предприятие, то има бизнес план в случая за 1 милион евро и в случая печалбата му е 2. Така че стойността на тази функция е 2. Ако в случая му дадем на първото предприятие 2 милиона, той няма бизнес план за 2 милиона, но има бизнес план за 3 милиона, но ние му даваме. В такъв случай той може да инвестира по този бизнес план, където е К1, в случай с инвестиция 1 милион, и печалбата му ще е отново 2 милиона. Ето, в случай. Тъй като не му достигат за следващото, което е 3. Тоест, ако ни дадем 2 милиона на първото предприятие и той няма бизнес план за 2 милиона, прави инвестиция с по-нисък
по-ниска инвестиция от 2 милиона. В случая, както е в тая задача, може да направи инвестиция с 1 милион и да получи печалба 2. Сега може да попитате какво ще направи с другия 1 милион. Ами, примерно, шефа ще си го изхарчи. Така, продължаваме нататък. Ако на първото предприятие му се даде инвестиция 3 милиона, то в този случай той има предложен такъв бизнес план, където инвестицията е и печалбата от тази инвестиция е 5. Тоест, тук спокойно стойността на тая функция или печалбата при тая инвестиция е 5. Ако му се дадат 4 милиона, той няма предложен бизнес план за 4 милиона, така че може да вложи по бизнес план, където има 3, т.е. по-малко. И тогава печалбата отново ще е съответно 5. Тогава стойността на тая функция ще е 5. Т.е. печалбата от тази инвестиция ще е 5 в случая. А ако на първото предприятие се дадат 5 милиона, то, тъй като пак няма инвестиция, се връщаме на варианта с по-малко вложение. В случая, то е пак при бизнес план К2, където инвестицията е 3 и печалбата в случая е 5. Т.е. се остава печалба 5. На следващия етап обаче, до тук е ясно ли е как се получават на първия етап функциите? Чуваме ли се? Може ли някой да отговори дали се вижда, чува, до тук ясно ли? Да, чува се. Окей, тогава може да продължим. Ако до тук е ясно и нямате въпрос. На следващия етап трябва да включим инвестициите във второто предприятие, тъй като вече за първото сме ги направили. Като и тук за целта ползваме формулката, която беше рекурентната формула за печалбите, описана по-нагоре. Само че тук вече съм я разписала по-подробно в конкретната задача. Сега започваме и разглеждаме всички инвестиции, тъй като в случая те са най-много 5 милиона, пише в задачата. Както в първия етап ги разгледахме от 0 до 5, така и на втория етап ще ги разгледаме също от 0 до 5 в случая. Като за целта обаче вече почваме да ползваме формулката. Но от табличката гледаме печалбите за второто предприятие. Тоест, от табличката на втория етап гледаме какви са вложенията и печалбите за второто предприятие. В случая имаме следното. Ако на второто предприятие дадем инвестиция до 0, то тогава можем да заместим само с 0. В такъв случай имаме R2 от C1-2 плюс F1 от 0 минус C1-2. Като заместим, значи тая нуличка идва от стойността, която е F2 от 0. Съответно, като се заместим, имаме R2 от 0 плюс F1 от 0 минус 0, тъй като в случая C е 0. Така е дадено C и 2 в случая ни е 0. В такъв случай R2 от 0 си го виждаме от табличката. Ако дадем на второто предприятие 0, то печалбата съответно е 0. Тоест ние заместваме съответната печалба. А F1 от 0 минус 0, което е F1 от 0, си го взимаме от предходния етап, където сме го намерили и там е 0. В такъв случай стойността на F2 от 0 получихме, че е 0. Ако обаче решим да дадем до 1 милион на
второто предприятие до 1 милион какво означава? Означава да му дадем или 0, или 1 милион. Тоест, самата формулка, която е, в случая R2 от CI2 плюс F1 от 1 минус CI2, като тук единицата фигурира аргумента на функцията, който е единица в случая, т.е. разпределяме до 1 милион за второто предприятие. В такъв случай разписваме формулката в случая с 0, т.е. R2 от 0 плюс F1 от 1, което беше аргумента, минус съответно в случая C-то ни е 0. В другия случай имаме R2 от 1, т.е. разписваме с единицата формулата, плюс F1 от 1 минус 1. Като си ги заместим, получаваме съответно 0 плюс F1 от 1, а в другия случай имаме 0 плюс F1 от 0. Като F1 от 1 си го взимаме намерената стойност от предходния етап, където F1 от 1 в случая е 2. И F1 от 0 от предходния етап сме го получили 0. Заместваме с тия стойности и получаваме, че в случая максималната стойност е 2. Като тази максимална стойност ние сме я получили ето от тук. Тоест, ако дадем 0 на второто предприятие, тоест не му дадем изобщо средства, тогава имаме максимална стойност. Или максимална печалба. Преминаваме нататък. Ако на второто предприятие дадем до 2 милиона, до 2 милиона означава или 0, или 1, или най-много 2. И същата формулка R2 от CI2 плюс F1 от 2, където в случая 2 ни е аргумента, тъй като тук разпределяме до 2 милиона, минус CI2, то в такъв случай разписваме за съответно за 0 формулата, ето е разписана, съответно за единица, което е по формулката, и съответно за 2, което е по формулата. Сега, съответно R2 от 0, пак се гледаме от табличката, където ни е инвестицията във второто предприятие, т.е. ако му дадем 0, колко ще му е печалбата, си ги преглеждаме от табличка. Ако на второто предприятие дадем 0, то инвестицията, то печалбата му е 0. В такъв случай си го заместваме с 0. Ако на второто предприятие дадем 1 милион, пак си ги гледаме от табличката. Няма бизнес план за 1 милион в случая второто предприятие. В такъв случай минаваме на варианта, където е инвестиция 0, печалба 0. И се заместваме съответно с 0-ва печалба. При R2 от 2, т.е. ако му дадем 2 милиона на второто предприятие, в табличката имаме такава инвестиция, т.е. бизнес план, на второто предприятие за 2 милиона. Печалбата от тази инвестиция в случая е 3, т.е. заместваме съответно с печалбата, която е 3. Така, и реално сме получили ето тия стойности. Сега от тук нататък остава да се заместим от предходния етап какво ни е F1 от 2. F1 от 2 в случая не беше равно от предходния етап на 2. И си го заместваме. F1 от 1 от предходния етап бяхме го намерили, че 2. И съответно F1 от 0 от предходния етап е 0. Като си ги заместим, съответно получаваме 0 плюс 2, 0 плюс 2, 3 плюс 2. Максималната стойност е при 3 плюс 0, където в случая максималната стойност е 3, и то ако дадем на второто предприятие 2 милиона. Тогава ще имаме максимална печалба в този случай, която ще е 3.
но това е за второто предприятие. Продължаваме нататък. Ако трябва да разпределим до 3 милиона. До 3 милиона означава какво? Или 0, или 1, или 2, или 3. Тоест, самата формулка трябва да я разпишем при 0, 1, 2 или 3 милиона. Като я разпишем по формулката, съответно тук F1 имаме от 3 минус C2, като тази тройка всъщност ни е до 3 милиона, т.е. до аргумента на функцията. И съответно тук преминаваме и разписваме формулката за 0, 1, 2 и 3. Т.е. ще имаме R2 от 0 плюс F1 от 3 минус 0. R2 от 1 плюс F1 от 3 минус 1, съответно за единица. Предвещие R2 от 2 плюс F1 от 3 минус 2. И при 3 ще ни е R2 от 3 плюс F1 от 3 минус 3. Съответно, R2 от 0, R2 от 1, R2 от 2 и R2 от 3 ще си ги видим от табличката за второто предприятие. При инвестиция 0, второто предприятие видяхме, че има печалба 0 преди малко. При инвестиция 1 за второто предприятие, видяхме, че няма такава инвестиция за второто предприятие и се върнахме на нулевата инвестиция, където печалбата е 0. Тоест, тук в този случай ще се заместим пак с печалба 0. При R2 от 2 за второто предприятие гледаме да, при инвестиция 2. При инвестиция 2 от табличката за второто предприятие печалбата в случая е 3. Така че заместваме с печалба, която е 3. И съответно, при инвестиция 3, т.е. R2 от 3, да видим при инвестиция 3 колко е печалбата на второто предприятие. При инвестиция 3 печалбата в случая е 5. И се ги заместваме. Ето. Така. След като сме ги заместили, то се връщаме от предходния етап, тъй като трябва да заместим съответно F1 от 3, F1 от 2, F1 от 1 и F1 от 0. Като F1 от 3, в този случай, F1 от 3, така, ето ни го F1 от 3, трябва да се го заместим съответно с 5. Ето, тук е заместен. Такато е при предходното. F1 от 3, ето го заместен. Така, F1 от 2, съответно от предходния етап, F1 от 2, в случая е 2, т.е. си го замествам. Ето го заместен. Съответно, F1 от 1, което е от предходния етап, също трябва да се го заместим, което е така. Така. F1 от 1 е 2 и F1 от 0, за да не се връщам, то беше 0, така че и това е заместен. И тук максималната стойност в случая е 5, която се получава и при 0 плюс 5, т.е. при 0 инвестиции, или при 3 плюс 2, където в случая е при 2, или при 5 плюс 0, където в случая инвестицията е 3. На следваща стъпка, ако трябва да се разпределят до 4 милиона, то тук разглеждаме разпределението за 0, 1, 2, 3 или 4. В такъв случай пак заместваме по формулката R2 по C2 плюс F1 от 4, което в случая е аргумента на функцията, т.е. разпределяме до 4, минус C2. И съответно формулата я разписваме за 0, 1, 2, 3 и 4 по същия начин. Така, съответно,
R2 от 0, R2 от 1, R2 от 2, така до R2 от 4, ги взимаме също печалбите при тия инвестиции от табличката. Като при 0 беше 0, за да не се връщам към табличката. При единица, тъй като нямаше за единица, печалбата в случая пишем, че е 0. Тъй като нямаше бизнес план за едно. При 2 от табличката за второто предприятие, ето, при инвестиция 2, печалбата в случая е 3. Така че се заместваме в случая с 3. При инвестиция 3, която е за второто предприятие, се връщаме в табличката. При инвестиция 3 за второто предприятие, печалбата съответно е 5. Така че заместваме се съответно с 5. При инвестиция 4 за второто предприятие, пак от табличката, ето, при инвестиция 4 за второто предприятие, печалбата в случая е 6. Така че се заместваме съответно с 6. Сега остана единствено да се заместим функциите F1 от 4, F1 от 3, F1 от 2, F1 от 1 и F1 от 0, които са от предходния етап. За да не се връщаме, тук съм си ги заместила. И съответно, максималната стойност се вижда, че е 5 плюс 2, която в случая е 7. И се получава, ако се направи инвестиция 3 милиона във второто предприятие, то тогава тая максимална печалба в този случай за второто предприятие е 7. И остана на втория етап да направим до 5 милиона, тъй като тук се разпределяха до 5 милиона, т.е. това е последното на този етап. Разпределение до 5 милиона. Т.е. тук в случая трябва да дадем на второто или 0, или 1, или 2, или 3, или 4, или 5. Като разпишем съответно рекурентната формулка, имаме R2 от CI2 плюс F1 в случая е 5, тъй като разпределяме до 5 милиона, минус CI2. И разпишем формулката, съответно за 1, 2, 3, 4, 5, както е описано и тук, то за второто предприятие от табличката намираме колко е печалбата при 0, при 1, при 2, при 3, при 4 и при 5 милиона. Пак за второто предприятие, като да не се връщам към табличката, тук са заместени на следваща стъпка. А функциите, които са от F1 5, F1 4, F1 от 3, F1 от 2, F1 от 1 и F1 от 0, ти ги взимаме пак от първия етап, където бяха за първото предприятие печалба. Като се заместят, съответно тук се получава максимална печалба 8, която е при 6 плюс 2, при 2 милиона и 4 милиона във второто предприятие. Тогава печалбата, максималната печалба ще е 8. И до тук приключахме на втория етап. Тъй като са 3 предприятия, то на следващия етап, който се оказва, че е последен, т.е. тук трябва да добавим и последното предприятие, не е необходимо да разписваме всички, както ви казах. А в случая е достатъчно да опишем само F3 от 5. Т.е. инвестициите, които са до 5 милиона в третото предприятие. Т.е. да добавим и третото. Като тук съответно можем да разпределим, т.е. да наблюдаваме инвестициите, които са в третото предприятие, в случая или 0, или 1, или 2, или 3, или 4, или 5.
и работим по същата формулка, само че вече разглеждаме инвестициите и в третото предприятие. Тоест от табличката гледаме съответната инвестиция и съответната печалба, но вече за третото предприятие. Плюс F2, тоест F2 ни е всички функции, т.е. максималните печалби, които са присметнати в предходния етап. Тук разпределяме до 5 милиона, тъй като толкова е и аргумента на функцията в случая. Така че като заместим по формулката, съответно за 0, 1, 2, 3, 4 и 5 за тия инвестиции по формулката, ето тук е заместено, то съответно трябва да си ги намерим от R-четата, които са R3 от 0, R3 от 1, R3 от 2, R3 от 3 и R3 от 4, R3 от 5. Трябва да ги видим от табличката, но вече за третото предприятие. Така че при инвестиция в третото предприятие 0, от табличката, само че тук вече гледаме за третото предприятие, в случая, при инвестиция 0, печалбата е 0. Ето. Така че там се заместваме с 0. При инвестиция 1, печалбата е 2. Така. Тоест, при инвестиция 0, печалбата, казахме, е 0. При инвестиция 1, печалбата в табличката беше 2. При инвестиция в третото предприятие, което е 2, връщаме се към табличката. При инвестиция 2, печалбата при третото предприятие е 4. Само за да не се връщаме пак, виждаме, че няма инвестиция при 3, т.е. трябва да се върнем на варианта инвестиция 2, печалба 4. Така че при 2 и при 3 трябва да се заместим с печалба 4. Ето тук е заместено. При вложение 2, при инвестиция 2, печалбата е 4. При 3 няма. Нямаше в табличката, така че трябва да се върнем на инвестиция 2, което е пак 4. При инвестиция 3 от табличката за третото предприятие, само да го погледна, ето, при инвестиция 4 печалбата в случая е 6 и при 5 нямаме. Така че остава варианта инвестиция 4, печалба 6 за третото предприятие, дори и при инвестиция 5. Така че тук при 4, при инвестиция 4 ще се заместим с 6, а при 5 ще е същата печалба, както и при 4. Тоест, чакайте сега нещо. Да, ето ги. Извинявайте. Така. При 4, значи тук е заместено с 6. При 5 е също 6. Съответно, F2 от 5 трябва да си го заместим от предходния етап, съответно с неговото равно, което в случая е 8. F2 от 4 сме го намерили, че ето го, мисля, че е това. F2 от 4 тук е заместено. F2 от 3 от предходния етап, където сме го пресметнали, е съответно 5. Така, F2 от 3, да, заместено 5. При F2 от 2 от предходния етап сме го намерили, само да погледнем, ето го, се е получило 3. И е заместено. F2 от 2 в случая ни е 3. Така.
F2 от 1 от предходния етап сме го намерили в случая 2 и трябва да е заместено. Ето, заместено със стойност 2 и F2 от 0 беше 0 и е заместено. Като тук в случая максималната печалба в случая е 9, която се получава съответно при 2 плюс 7 или при 4 плюс 5. В такъв случай на третото предприятие, за да има тази максимална печалба, трябва могат да му се дадат или 1 или 2 милиона. Като в случая това не е максималната печалба от вложените инвестиции, които получихме на последния етап от решението на задачата. Сега обаче, за да опишем на кое предприятие, по кой бизнес план, какви инвестиции трябва да му се разпределят, за да има тая максимална печалба, то правим пак обратен ход от принципа на Белман. Като за целта в случая, тук съм се избрала следното. Ето е табличката. Като за целта съм се избрала следното, тъй като да опишем поне едното решение. Това 9, ако искате да се отбележим и така. Ето. Вижда ли се? Това 9 примерно се е получило, ето. Опа. Така. Това 9 примерно да се е получило от 4 плюс 5. В случая това е при разпределение, което е 2 милиона. Тия 2 милиона се получили ето от тук съответно, по обратен път. Така, съответно при тия 2 милиона. Вижда ли се? Така, съответно сме го получили от тук. Ето така. А това сме го получили, ето, при тая стойност и при това вложение, което е отбелязан. Така, тъй като тук сме ги получили при F2 от 3, ето го, така. Тук сме ги получили при F2 от 3, на следващия етап, значи, тук при 2 милиона, от табличката. Ето ги при 2 милиона вложения в табличката. Ето ги при 2 милиона. Печалбата е 4, съответно, за третото предприятие. По бизнес план, който е К2 в този случай. Тоест ги отметнахме в табличка. Сега, връщам се пак на F3 от 5 по обратен път. Тъй като това сме го получили при F2 от 3, връщаме се на предходния етап на F2 от 3. При F2 от 3 получихме съответно 5, т.е. максимална печалба 5. Примерно, я да видя, съм ги взимала, тук тъй като имаме пак няколко решения, ние трябва да опишем поне едното, нека да вземем, че примерно това е при 2 милиона и се е получило тук. Така, по обратен път, реално имаме 3 плюс F1 от 1 при тия 2 милиона. Като за целта, ето по обратен път, при тия
сметка при тия 2 милиона и при функцията F2 от 3. Така, по обратен път намираме колко ни е F1 от 1. Т.е. от първия етап за първото предприятие. Само че преди това, при тия 2 милиона е хубаво в табличката да си ги отметнем за второто предприятие, инвестиция 2 милиона. Така че връщам се към табличката, за да можем да си ги отбележим. При второто предприятие казахме най-добрата инвестиция е при 2 милиона. Имаме печалба 3 и то по бизнес план, който е К2. И остана да видим се на F1 от 1, т.е. на първия етап и в случая F1 от 1 ни е 2. Т.е. дали сме на първото предприятие инвестиция 1 милион, като печалбата му е 2 и си ги отмятаме в табличката съответно. Имаме инвестиция на първото предприятие 1 милион, като печалбата му е 2 милиона по обратен път. По бизнес план К1. Сега, съответно, на първото предприятие, нали, какво ще е разпределението в такъв случай? Аз съм го написала най-накрая, за да мога да погледна табличката, това, което фиксирахме. Ето го и разпределението. Тоест, какво имам? По обратен път или сме получили следното? На първото предприятие ще му дадем 1 милион инвестиция, т.е. такова ще е разпределението по бизнес план К1, като печалбата в случая ще бъде от този бизнес, от тая инвестиция 2. На второто предприятие той ще работи по бизнес план К1 и ще му дадем инвестиция 2, като печалбата му е 3. На третото предприятие ще му дадем 2 милиона и ще работи по бизнес план К2, като печалбата съответно ще е 4. Нарочно съм ги изнесла в табличка, както ги отметнах по-горе, за да можем да си направим проверка. Тъй като максималната печалба в случая е 9, която я получихме на последния етап, можем да си направим и проверка. Тоест, съответно, 1 милион на първото, плюс 2 милиона на второто, плюс 2 милиона на третото, трябва да ни надвишава общо 5 милиона инвестиции, които трябва да разпределим между предприятията. А съответно, печалбата на първото, плюс печалбата на второто, плюс печалбата на третото предприятие, би трябвало да ни дават максималната точно стойността на максималната печалба в този случай. Така че по този начин се решават от този тип задачи. Като тук на съответния етап от табличката се взимат стойностите за инвестицията и печалбата. Примерно на първия етап от табличката взимаме само инвестициите и печалбите за първото. На втория етап от табличката взимаме за второто и на третия етап от табличката взимаме за третото. А до тук ясно ли, ако има някакви въпроси, нека да ги, нали, който има въпроси, нека да каже. Да, да, да. F3.5, да, да погледна само. Така. Да. Там някъде в тази няма да е секмета. Значи, все пак трябва да се направи инвестиция. Да, разбрах. Тъй като тук нямахме инвестиция, къде бе? Тук ли? Примерно при предприятие 2. Имаме бизнес план, който е даваме инвестиция 0, печалбата е 0. За 1 милион няма бизнес план, т.е. имаме
връщаме се на предходното, което е по-малко. Сега, в случая, където бяхме ето тук, в първото предприятие, нали, това е другото. Има за първото предприятие инвестиция единица, печалба 2. Обаче за инвестиция 2 няма. Тоест би трябвало, ако ние дадем на първото предприятие инвестиция 2 милиона, то все пак може да вложи по този бизнес план 1 милион. И в такъв случай печалбата ще е 2. Ако... Точно така. Значи, нали разбрахте? Ако на вас, примерно, ви се дадат 5 лева, пък ви искате да си купите нещо за 4, нали, образно казано, бихте вложили 4 лева за това, което ще си купите, а за 1 лев, примерно, ще си купите дъвки. Примерно, нали, образно казано. Нали разбрахте идеята? Значи, вие му давате средства. Той има възможност да вложи по-малка сума, защото това ви е предложил като бизнес план. А остатъка, който остава, той няма как да послужи за вкарване като инвестиция в някакви други средства по друг бизнес план, защото не е предложен. Нали разбрахте? И както на последния етап, както ми казахте, е тук имаме инвестиция за предприятие 3, което е 2. Съответно, печалбата е 4. Ако ние на третото предприятие не дадем 2, а му дадем 3 милиона, той каква инвестиция ще направи? Ами логично е, като няма повече да направи 4, защото не сме му дали, той да вложи по бизнес план 2 милиона и съответно да вземе някаква печалба. Нали така? А той милион, който му остава от 3 милиона, еми, примерно, шефа му може да си купи нещо много скъпо. Примерно. Нали разбрахте каква е идеята? Да. Тоест, ние можем да вложим нещо, с което разполагаме, но не и повече. Тоест, можем да вложим по-малко, но все пак да е вложение. Тоест, да сме предложили някакви бизнес планови и по тия бизнес планове някакви инвестиции. Все пак. Защото, нали, в такъв случай, просто ако в този случай тук му дадем 3, примерно, и той не вложи тук, ами вложи къде ето тук, нали разбирате? Пока нулево. Тогава, извинявайте, кой ще, нали, при тия разпределения на средства, какво ще ги направи тия 3 милиона? Няма да има никакви вложения при положение, че може по-малко да вложи, примерно, ето тук или ето тук. Нали така? Именно, да. Значи, кой шеф ще трябва да му крадат печалбата? Нали? Той звучи малко несериозно. Нали разбрахте? Но той малко наподобява на задачата, която е за раницата. Заради това ви ги предложих и последователно. Но тук идеята е малко по-различна и все пак един вид прилича и на задача за назначение с, нали, с болеви променливи. Малко прилича и на транспортна задача, малко и на раницата, но е малко по-специфична. Заради това започнах с задача за раницата, която е може би най-близка до тази задача. Тъй като ви предполагам по други дисциплини може и да си правили някакви алгоритми за задача за раницата. Но тук е важно, че не трябва да се надвишава в смисъл това, което разполагате като инвестиция, като даденост. Тоест да не се надвишава, примерно, ако ви дава 3, да не го надвишите. Тоест може да ползвате първото възможно най-малко като алгоритъм. Нали, при записване на алгоритъм. Други въпроси? Ако има нещо... Ами, ако до тук смятам смисъл такъв, ако до тук е ясно как се решава задачата, нека да приключим тогава и другата седмица да си
да се продължим нататък с материала, предполагам с колегата ще ги упражните и в задача. Може ли да приключим вече тогава? Може ли да приключим? Да, да. Окей, мога да ви пожелая тогава хубав ден. Мерси.